последния удар по топката почти. Наполовина могат да намалят червени. От този много силен трус, който се усети на стадион Българска армия и продължава да се усеща. Хубаво подаване към Алисо, той в наказателното поле е центриране. О, какъв шанс за Тиаго, страхотна намеса на Иван Дилгеров. Младият страш на Черно море. 6-метрови подавания, които стават поне до момента. Много лесна плячка за отбраната на Черно море. Сега обаче ЦСКА отне. И отново Рафаел Енрике не е прецизен. В противен случай Алисо щеше да се озве сам срещу Иван Дилгеров. Това е много лесно подаване за Рафаел Енрике. И той обаче в последните седмици изглежда... Подхлъзна се Николай Бодуров. А след това и Чурбаджийски е надскочен. Георги Илиев! Още един шанс ще има за него. Центриране. Топката отиде зад Радослав Василев. Тук. Подхлъзна се Николай Бодуров. След това тръгна да хваща Радослав Василев. Но вече с жълт картон нямаше право да го стори. Каква намеса само на Кристиан Малинов. Не успя и Божидар Чурбаджийски да подсигури Николай Бодуров. Този път Едвин Джеси се справи. Тиаго към Рафаел Енрике. Той събра скоро срещу Стефан Станчев и го елиминира. Рафаел Енрике в наказателното поле. Възможност за Алисо! Поредно спасяване на Иван Дилгеров. Второ от началото на двубоя. Оценив. Всичко в тази атака започна с това, обаче безславно я загуби. Антов, Бодуров, Турицов. Добра размяна на подаване от гостите. Алисол, абсолютно свободен е Тиаго. Получава много разпокъсане Черно море. В момента и струна Тиаго! Какво изпълнение! 1 на 0 за ЦСКА. 33-та минута. Тиаго Родригеш бележи. Този път и Иван Дилгеров е безпомощен. Този удар нямаше да срещу Черно море във Варна с 1 на 0. Тук обаче трима бранители и Петър Витанов не са достатъчни да спрат също толкова футболисти на ЦСКА. Много, много лошо изглеждаше Черно море в защита при тази ради проявата на Кристиан Маринов. Васил Панайотов, наказателното поле и стрел на Васил Панайотов. О, какъв шанс за Черно море на старта на второто полувреме. Включително втора позиция Васил Панайотов. Не успя да оцели вратата. Черно море остава без точен удар, но с още една голова възможност. Много Виктор Генев. Иначе Валентин Антов много умело блокира Виктор Генев. За да стане по-лесно Николай Бодуров да изчисти топката. Едвин Джеси. Това е много опасна контратака на ЦСКА. Подаване към Тиаго. Той е вече в наказателното поле. Шанс за ЦСКА. Едвин Джеси. 2 на 0 за армейците. Перфектната контратака бе това. Точно когато Черно море хвърли всички ситуации, съвсем разбираемо е разочарованието на Илиян Илиев. Единствено Стефан Станчев и Юго Конунго срещу четирима футболисти на ЦСКА. Няма право тимът от Варна да допуска подобни неща пред вратата си и да се надява да измъкне нещо от срещата. Категорично изпълнение на Едвин Джеси. Два. Васил Панайотов, Аристот Дунгала. Справи се с Жеферсон. Възможност за Аристот Дунгала и хубаво спасяване на Виталтас Черняускас. Ясно е, че той е много солиден вратар, що се отнася до спасяване на изстрели, независимо дали те са от непосредствена близо. Хвърляне топката трябва да напусне с пълния си обем. Терена. Прекрасна работа на Мартин Минчев отново срещу Стойчо Атанасов. Минчев в наказателното поле. Панайотов! 2 на 1. Черно море се връща в матча. Много сериозна неточност в защитата на ЦСКА. Този път бе използвано от Черно море. Току появилия се на терена Стойчо Атанасов сбърка много, много лошо. Бе надигран от Мартин Минчев. Много проблем имаше Стойчо Атанасов с Мартин Минчев и в боя през февруари тук. И отново Мартин Минчев, централната фигура за Черно море, асистенция за него, гол за Васил Панайотов. Се измъква в наказателното поле Алисо! 3 на 1 за ЦСКА!
Още една контратака, още един гол за армейците. 3-1 за ЦСКА. Бесен е Илиан Илиев, но Черно море просто отказва да си научи урока. Е на път да срази моряците. Алисол към Тиаго. Прекрасно двойно подаване между двамата. Просто по-бърз е Алисол от Стефан Станчев. На Тиаго вървеше и то много в днешната среща. ЦСКА вкара 3 гола. Това не е случайност, повярвайте. Минчев. Влиза в наказателното поле. Мартин Минчев стреля. Виталтас Черняуска се справи с изстрела на Мартин Минчев. Всичко опитва Мартин Минчев. Стигна до асистенция. Не бе далече от попадение. Ако Мартин Минчев бе вкарал тук, ще си бият удар. Тогава бе блокиран от Кристиан Малинов. Жоржиньо. Дани Кики. Изстрел на Дани Кики. Спасяване на Виталтас Черняускас. Не бе никак лош шанс този за моряците. Падането на ЦСКА от Ботев Пловдив на полуфиналите в турнир.